Национална компания Железопътна инфраструктура е бенефициент по оперативна програма Транспорт и с подкрепата на Европейски фонд за регионално развитие изпълнява проект за рехабилитация, преустройство и саниране на гарови комплекси ЖП гара София, гара Пазарджик и ЖП гара Бургас. Проектът предвижда конструктивно укрепване, повишаване на енергийната ефективност на сградите и архитектурно обновление. Гара София е едно доста голямо здание. 40 години там не е извършвана никаква рехабилитация. Вече са в сила така наречените еврокодове, по които се изчисляват конструкциите. Това доведе до едни по-сериозни строително-монтажни работи, главно в конструктивното укрепване на сградата. В областта на енергийната ефективност целта е чрез съвременни инженерни мероприятия и съоръжения да намалиме стойността на поддръжката на гарата минимум с 30%. Местоположението на касите остава същото, но ескалаторите са така изтеглени, че да може човек, който си купи билет, веднага да се качи на ескалатор, да мине през тунела и да отиде на перона, от който заминава неговия влак. Проектът на гара Пазарджик бе завършен в срок. За комфорта на пътниците са осигурени топли чакални, свободен достъп до Wi-Fi мрежа, напълно е подновен пешеходният подлез, както е осигурен достъп за лица с намалена подвижност. Гарата разполага естетски кът и места за повиване. В момента се намираме на гара Бургас. Тя е по-интересна с това, че е паметник на културата. Конструктивното укрепване беше малко по-сложно, тъй като трябваше да бъде съгласувано с Министерството на културата с оглед да не се наруши автентичния вид на сградата. Предвиждаме да започнем рехабилитация на още 6 гари. Това са гарите Стара Нова Загора, Карнобат, гара Подуене, гара Казичене и гара Искър. Човекът е човек, когато е на път.